локомотив е произведен 1931 година. 1931 година. Работил е до 1968 година в експлоатация редовна. И от 68 година до сега е музеен експонат, вече под собствена тяга. Не е стационарен. Локомотив е произведен изцяло за нуждите на българските железници. 20 локомотива са били произведени такива. Уникалното е, че е най-мощният тендерен парен локомотив в Европа. И има други специфични особености, които познавачите на ЖП техниката знаят, нали, примерно колоосна формула и така нататък. Основното му предназначение е било да се движи от София до Перник. Тежки въглишни влакове е карал от мини Перник. Вот по долу по трейдинг да ги пазари. По-трудно е. Тук нещата са. Първо работиме трима човека непрекъснато. И трябва и тримата сме в един определен синхрон, за да върват нещата. Второто, което е тук, физическият труд е много, много в пъти по-голям от там. Най-малкото е въглищата, които прехвърляме, за да може да върви локомотива. Колко тона въглища са необходими за една дестинация като тази до Банкя? Днеска, примерно около тон, тон и половина. Отиване и връщане говорим, не в едната посока.